всъщност разбрах, че имате такова намерение, което сте заявили. Тук не се издържа и ние ще поискаме социална и здравна закрила от понеделник тръгваме по всичките посолства. Аз мисля, че... Добре, нека да направим едно усилие утре или днес още. Ние имахме също така предложение и с част от другия палатков лагер към вас конкретно. Аз и да носа и втора папка, която и на тях ще им връча, защото това са конкретни предложения, тъй като до сега си водихме разговора, водихме една кореспонденция по електронните пощи. Това е черно на бяло и за това наистина разчитам да продължим работата и да търсим едно цялостно решение, защото това призоваха вчера и народните представители. Истинска реформа. Но истинска реформа. Да има и реформа, защото в този законопроект ние предлагаме финансова подкрепа за всички хора с увреждания. Според индивидуалната нужда и потребност или на... Само това искам да ви питам като въпрос или по процента негодност? Вие ще видите по отношение на личната помощ е предвидено да има скала с степени независимост, на база на които да се определя не степени независимост на самото лице. По отношение на финансовата подкрепа, защото два вида подкрепа е месечна, целеви помощни, всъщност ще видите, че тук също базата е вида и степента на увреждането, като сме готови, ако ви имате и друго предложение, да го коментираме, но финансовата подкрепа е по различен начин разписана от досегашната, като интеграционен разговор. Нека да прочетем. Искам да преразказвам, защото това са 90 страници, които няма как да преразкажа. Заповядайте, като представител ви връчвам. И изразявам волята си, радвам се, че и госпожа Манолова е тук, защото аз мисля, че ние омбудсман и изпълнителна власт сме на една страна. И... Аз много се надявам, че наистина в този проект са включени очакванията на хората с увреждания, на всички хора с увреждания, на този лагер и на другия лагер и на всички хора с увреждания, които не са в лагера, защото, нека да си го признаем, в последния проект, който представи Министерството, реформа нямаше, промяна нямаше и моето огромно притеснение беше, че ние ще излезем пред хората с увреждания, ще изложим техните очаквания. Много се надявам тук вече наистина да са взети предвид исканията на хората с увреждания. Също така много се надявам. Ние днес разговаряхме дълго и в тази палатка, и в другата палатка, че ще седнем спокойно да прегледаме предложенията и ако наистина там има воля, аз няма да се хващам за точката и за запетаята. Със сигурност не е най-съвършеният текст. Времето е малко, работи се интензивно. Важно е да има волята наистина да бъде направена реформа в подкрепа на хората с увреждания, на майките, на слепите, на глухите, на абсолютно всички хора и много ви моля, не влизайте в този сценарий с разделяне на хората с увреждания. Аз и те заявихме още преди 3 седмици, че не стоим зад закона за личната помощ. Стоим зад трите закона заедно. Като се види общата рамка, да се прецени какво ще се даде за лична помощ, за дневни центрове, за социална рехабилитация, за медицинска, за подкрепа за образование, за подкрепа за трудова заетост. Така че и тази палатка, и другата палатка, аз днес много часове прекарах с тях, имат едно искане. И искат реформа за всички хора с увреждания. Не приоритет на един закон. Ето това е най-важният закон, аз съм съгласна. Това е рамката и ако тук я има волята, честността и намерението на Социалното министерство да прави реформа, аз съм сигурна, че и майките, протестиращите майки ще тръгнат след нея и другата, и другите хора и всички. Няма друга. Тя е обща група. Да, обща е групата. Точно така е. Ето го, това е и, това е и Балис. На... Това е и Балис. Балис не, те е просто за... Мария. Да. Здравейте, колеги. Да. Ние с тях няма никакъв проблем. Така че много ви моля, не влизайте в този сценарий хората едни срещу други. Ето тук са Балис, вчера бяха глухите, днеска бяхме при... Съюз на глухите са с нас на протест.